Здравейте! Днес ще имаме малко по-интересен казус. Това са преден, този и заден, този амортисьори от Tesla Model S 2016 година, All-Wheel Drive. 4x4. Амортисьорите са здрави, обаче има едно леко неприятно оплакване от тях, а именно, че колата вози като каруца. Изключително зле. Даже скоро имаше едно така сравнение, мисля, че беше в Autobild Германия, където сравняваха повечето електрички на пазара и Теслата, специално All-Wheel Drive модела, е с ужасен комфорт на возия. Това, което ще се опитаме, е да направим така наречения Revalve, малко жаргонно казано, или да променим работната характеристика на амортисьорите, за да постигне малко повече комфорт, какъвто вече по форумите виждаме, че и при модел 3 липсва. За резултати, разбира се, ще трябва малко да почакаме, защото комплект амортисьори, два предни, два задни, са ни изпратени от клиент от Австрия и, разбира се, заради логистиката ще отнема малко повече време за тестове. Сега първо ще покажем работната диаграма в оригинално състояние, след това ще покажем какво променяме и след това, разбира се, новата графика. И друго нещо интересно, което малко така ни притеснява, е, че пружините задните са ужасно твърди. Трябва да видим с какъв спринг рейт са, обаче нещата и там са малко под въпрос. Първо да направим един тест преди ремонта или преди промяната, разбира се, защото този би трябвало да е здрав. Не чука, не тропа. Това е задния. Оплакването е доста по-сериозно от задните амортисьори. Не толкова от предните. Интересно, собственика притежава и същия модел автомобил, който е само на задно предаване. И там комфорта е чувствително по-добре. Така. Сега ще сравним графиката с такава на... Не, секунда. Ето това ни е работната диаграма, по която може да се види при ниско ускорение, при високо ускорение, как стоят нещата и къде се губи комфорта. И едно кратко сравнение. Това са наложени диаграми една върху друга на All-Wheel Drive 4x4 модел и на заден амортисьор от същия автомобил, само на задно, който е по-лек. Вижда се, че на разтягане на ребаунд са абсолютно еднакви. Но при сгъване, при компресия, този, който е на 4x4, е по-твърд. Точно заради това се получава и дискомфорта и ще се опитаме така да променим работната характеристика, че на компресия амортисьора да стане лекичко по-мек, достигайки твърдостта на такъв от автомобил само назадно. И кратък динамометричен тест, автоматичен, на предния амортисьор от Tesla S All-Wheel Drive, за да го видим как се държи той. За съжаление нямаме база за сравнение с преден амортисьор от такъв модел, който е само назадно предаване. Но все пак трябва да направим сега оригиналната графика, с която след това да сравним модифицираната от нас. Оп, объркахме. Объркахме копчета. Ето я и нея. Това е буталото вътре в амортисьора. Монотюб Билштайн. През тези дупчици малките минава масло, както се вижда отдолу. Също има дупчици, през които минава маслото. Маслото огъва
поредицата шайби, които са, те леко поддават. И колкото по-силно натоварването, толкова повече поддават и маслото минава през тези дупки. В зависимост от това каква форма, дебелина и твърдост са въпросните шайби, от това се определя пропускливостта на буталото, пропускливостта на масло на буталото. И по този начин твърдостта на амортисьора. Има отворени дупки, които са така наречената bypass area. Те са винаги отворени и от зависимост от големината на bypass area-та се определя твърдостта на амортисьора при бавна скорост. А когато вече стане много по-бързо ускорение, много по-бързо движение на амортисьора, тогава вече са от значение останалите клапанчета, шайби и така нататък. Ето и в разглобен вид нещата. Това е буталото, през чието дупки минава маслото. И тези дупки в определен момент са затапени с калибратор, с шайбите, които се огъват при различно натоварване. И за съжаление цялата тая работа е голяма часовникарска дивотия. Поредността на сглобяване на всяка една от тези части, ако бъде объркана, амортисьора спира да работи коректно. Дебелината на материала, диаметъра на всяка една от шайбите също оказва огромно влияние върху поведението на амортисьора. Зато и един ревалвинг процес изисква доста време, доста внимание и вероятността нещо да не се получи от първия път е голяма, защото трябва да се направят много тестове на стенда. Просто всяка една малка промяна в тези неща оказва доста голям ефект върху поведението на автомобила. Така, тест на амортисьора след като е ремонтиран. При самия ревалвинг процес се налага да се отвори амортисьора, при което, разбира се, сменява водача, всичко вътре става като ново, о-ринга на сепаратора, така и така се отваря, прави се ремонт при него, за да бъде като нов. Отделно, в момента тестваме амортисьора след ревалвинга и го сравняваме с графиката, с старата графика. Старата графика, или другата графика, която е наша цел, е от Tesla S, която е само на задно предаване. Такава има собственика и е доволен от комфорта. Сегашният амортисьор, който в момента тестваме, е от 4x4 и там комфортът е зле. Разликата между двата амортисьора е при резистанса, при силата на съпротивление, само на свиване, на компресия. И така, сега след като тестваме, след като сме променили нашия амортисьор, ще го сравним с работната характеристика на амортисьор от автомобил само назад. Има съвсем малка разлика между двете графики, защото както виждате, теста, при който температурата на тест при старата графика била при 17 градуса, сега е 23. При разлика на температурата и разлика на маслото може да има малки отклонения. Но това е изключително малко като отклонение, 2-3 кг, 5 кг са нищо, буквално нищо. И имаме идентична графика. Нашата цел беше на компресия, това тук, да бъде едно към едно и то буквално е между нашия амортисьор от 4x4, all-wheel drive, и амортисьора от задно предаване е идентична. Графиката на Rebound не сме я пипали, но тя в случая няма отношение. По този начин какво направихме? Променихме твърдостта на амортисьора само при свиване, при компресиране, при което ще спечелим комфорт, без да губим толкова от сигурността и поведението на автомобила. Следват тестове върху автомобила и така, толкова за ревалвинга при тези Tesla.